Чай да си го пусна. Айде. Жени, ти че пуснеш? Е, раз. Дядо Мраз е педарец. Часа. Кажи, като имаме картина. Имаме картина вече. Бе, хора, бе, еми, откъде да знам, че имаме картина? Аз съм се оплел тук с едни брошки. Здравейте на всички, извинявайте, че се оплитам така с брошките, но тук що стартира, няма никакъв проблем. Благодаря ви, хора, че сте с нас, до мен е човека на народа, или нали така, как се казва точно? Мен ми харес така. Значи, за хората, които, има много малко хора, които не знаят, но за хората, които не знаят, които са малко, Силвър беше в България арестован последно, разцепи интернета, разцепи ефира, направиха страхотно шоу с цялата група, която е от поне 40 човека и сега е тук сам, но не може да ги събереме всичките, защото нямаме място. Новото студио на Боби е малко. Малко по-малко от старото. Малко по-малко, по-хубаво е, но Силвър, много се радвам, че си при мен, най-вече защото ти си един много голям музикант за мен, правиш страхотно шоу и хората, които, предполагам, има много малко хора, които не знаят за тебе и ще научавате първо за тебе. Велик си, просто казвам ти. Здравей, само, не мога да ти кажа здравей. Здрасти, ще казахме преди малко. Добре, в ефир. Здрасти. Посрещни ме такова сега. Тук здрасти, Силвър. Здрасти. Как си? Много ми е яко. Благодаря ти за поканата. Че? Чувствам се много год, защото ще говоря с подобна откачалка на самия мене. И ще си говорим толкова откровенно, колкото винаги си говорим. Добре си ме посрещнал. Нещо за хапване? За хапване нямаме, съжалявам. Пиване? За пиване също нямаме. По-добро сладко, нямаме човек. Аз ако бях жена, ще да се изчерва. И тогава, ако го направиш, вече си тръгвам. Силвър, кажи сега какво се случва с тебе и как са нещата. Вчера беше при Цитиридис, между другото, което... Което е последно, като... Как изкарахте там? Поканато дойде спрямо България Търси Талант и пак направихте май шоу. Ами, какво ми направи голямо и наистина добро впечатление там, че екипа наистина се върши доста добре работата, много са стиковани. Отношението към групата беше много така подобаващо, защото има някакво творчество в тях, има музика много в тях и като че ли се почувствахме в свои води, може би малко пъти сме се чувствали така, така че ако гледа сега цитиритката, супер бяхте, братле, наистина, от вътрешността на гора. Пък от страна на зрителите мисля, че го харесаха, защото след това така отзвука беше много... Да ти дигна брошката, ми казват, защото къде ти е ниска. Дигнаме? Дай това, дай да ти дигнаме брошката. Къде? Другото част. Другата. Другото част? Другата част. Ама казвайте, че му е тиха брошката на Силвъра. Къде си пахнала ти брошката? Дай да ти я дигнем. Ето, това е в... Абе, да не би да говоря тихо. Я, кабела ли ти е излезнал? Не ти е излезнал кабела, бе. А, тя е ниско, ето сега ще чувате Силвъра, супер, айде. Мерси. Готов си. Ей, аз... Супер, добре. супер си, перфектно си, уникално си. Така че изкарахме си много готино при Цитиридис и мисля, че и хората им хареса, защото наистина беше много такова готино. Подарихме едно дистанционно огромно е такова, с което преключваше като джубок също. Подобен номер на това, което показахме в България ресторант. Беше много весело. Добре, де, сега аз... По принцип винаги като сета за вас и за Силвъра, първо се сещам за уникалните ти фристайл изпълнения и за Кючека на Карбовски. Човек... Нещо по-творческо, не моля да се сетиш. Не мога, това е първото нещо. Не знам, човек, това е първото нещо, за което сещам. Според мен просто стана голям хит и то се е получил от това, което не го е гледал. Ти си на една сватба ли, на какво си там? Човек, дори не си спомням, и това е някакъв клип. От телефон ли е даже много така непрофесионално, това не е истински фристайл, просто някой е снимал и това клипче... Това ми напомня на... Се хареса много. Това ми напомня на разговор с Диона, с която наскоро правихме едно интервю. Тя вика, човек, дал съм супер много пари за клипове, а песента, която най-много ми се гледа, една, която направих в хола, един кавър.
Това ми напомня на твоето, че ами, е то така помежду другото. То ти напомня, защото ако е пропуснал да ти го каже, човека, който и прати кавъра бях аз, човека, който и даде идеята за това бях също аз и може би първият човек, който го получи още преди да е реализиран проекта, бях също аз. Така че аз... Този аз турския му... кавър, нали? Да. Аха, точно е това. Така че въобще на нейната крачка към разчупване на нейния хип-хоп, който наистина искам да ти кажа, че та е брутална мацка по отношение на, на рап, просто няма така. Но това пречупване на, на нещата с малко от нашата, така, от нашия пипер. Кой е вашия пипер? Еми, да го кажем малко по-етнически, така, малко по-кафявия. Днешните по-кафяво става така малко. Добре, бе, къде сте... След три отрещата ни с не... Къде сте се намерили такива кафяви толкова талантливи, нали? Та, ще си говорим истина, то ще се говори, че в тази прослойка има много мързеливи. То понякога нещата опират точно до това. Те са много талантливи, но ги мързи. А ние сме от кафявите, дето сме също толкова талантливи, ама не ни мързи. Ма то, защото не те мързи. Значи, двете групи, са не знам дали няма се обидиш или ще ти е приятно за кючеци, като се сета и за голямо шоу сте вие и Рико Бен. Няма как да не е това така, е. Защото това сме ние и кумовете ни. Кумовете ви? Да, Веско Риков и Саша Риков са ни кумове на мен и моята съпруга. А, еми човек. И сме много... Айде, уреди ми ги да дойдат и Рико Бенд тук, бе. Искам ужасно много. Искаш ли да дойдете? Аз съм голям фен. Голям фен съм на Рико Бенд. Наистина. Жени, моля ти, бе. Искаш ли да го включим на живо? На живо да го включим. Да, можем да си го позволим. Ми можем да го включим, да. Добре. Пробай да му звънеш. Жени, уговори го и вие ще направите връзката. След малко ще чуваме директно с Веско Риков. Аз ти... Човек, аз съм... Да, аз съм огромен фен на Рико Бенд. Страхотни са, уникални просто. А бурето е просто... Бурето е този с... Коринета. С коринета. Аз го казвам на хората, които не знаят кое е бурето. Той човек просто взима банкноти от... от земята... Но усещаш ли как ти приличат нещата някакси? С кое? Ей, не усещаш ли как просто двата отбора играят идентично, е, имат, е, имат много така симбиоза. Ние работим заедно като цяло и развиваме, развиваме някакъв тип малки шоутери. А добре, де, ама вие, когато правите нещо заедно, обаче, примерно аз имам една сватба, примерно утре ще се жена. Мога ли да си пина от половината може водичка, да си пинеш от всичко? Да, аз те почерпих с половина. А имаме чешма между другото. Ако само, само рекламите. Добре, имаме чешма. Не, много ме срамва хора, че нямаме вода просто в студиото. Ей, обичаме тази група, ще ми свират на сватбата, тук е казва Каролина, после ще ги включиме. И ние ви обичаме, и хора, ако не сте вие, нищо няма да има смисъл, дори срещата ни с Боби в момента. Аз искам друго, примерно правя си сватба, утре се чуда някой, който, с който да ми стане голямо шоу, не ставате ли конкуренция, аз ще се чуда дали да покане Силвара или Рико Бенд. И всъщност вие, както сте приятели, ставате някаква жестока конкуренция. Ми успяхме през годините да го отсеем това. Имало е моменти, в които самите фенове напрягат обстановката между нас, защото представете си, примерно, да дадем някакъв паралел примерно с футболни отбори, Левски и ЦСКА. Сигурен съм, че ако се види централния нападател на Левски с вратара на ЦСКА в даден бар, ще си проведат един много приятелски и такъв разговор, чисто професионален, приятелски, личен и какъвто да било, те ще си говорят като равни. Но, примерно, ако един фен на ЦСКА се срещне с друг фен на Левски... Киро, Киро, кажи им да ни се обадат. Дай им номер, дай го номер и покажи го там и го, им го дай да... Аз ще ти кажа номера на студиото какъв е, Жени. Сега ще го кажеш. Ние ще го пуснем след това обадане. Директно да ни се обадат. Не ми казвай, че Киро не знае номера. Не. То и аз не го знам. Браво! И аз не го знам. Спри, да, спри лайфа. Бързо. Ама ние го имаме тук на, на дисплея. Еми да бе, просто го пуснете на дисплея. Да. Искаш ли да се обада на Веско? Не, сега ще го пуснем, за да го чуят и другите хора. Ще, да. Ще го пуснем да не звъннат. Моля. На номера, да. Твоя номер искаш на дисплея? Не, бе? Моля. Моля, да, сега ще ни звъннат. Не бе. Абе, давай бе, давай бе, бе. Не мога да те разбера. Благодаря ти. Нека да ни звъннеш та от Рико Бенд. Да. Обещах ли ти? Чакай да ми дали ще се случи. А и тогава да ми благодариш. Да. Не, ти им благодари въобще за,
Аз ти благодаря за жестта, по принцип, но защото видях желанието в очите ти. Много. Аз съм голям фен на Рико Бенд, просто... Уникалността, как ти... Аз също. Тук нашия екип е голям фен на Рико Бенд, защото те правят уникално шоу. Гледал съм много шоута в YouTube на Рико Бенд и тебе те има на много шоута. Разбира се, и това, просто... това е Рико Бенд, братле. И Веско Рико там. Това е жива легенда. Жива легенда, която... Света се радва, че ма познава толкова близко. Че, оказва се, че ромите, освен много бедни, има и много богати. Много богати роми. Има особено по Германия, по Белгия, по Холандия. Откъде ти имат такива пари, не знам, но правят сватби за... Защо не ромите не са ли така? Аз доколкото знам и от известно време, като чувам нещо, от което се оплаква българския народ, е това, че не съществува от много време вече средна класа. Това е проблема въобще глобален. Идеята е там, че ние се разглеждаме като различни компоненти. Какво? Те са в ефир. Чакай, виж. Ало! Старт репортерс! Ей, здравей! Здравей, между другото. Благодаря ти, че се обади в ефир си. Между другото, тук правим едно лайв предаване с твоя приятел, кум, брат и сестра Силвара. Силви, обичам. Така че много ти благодаря, че се обади. Силвър, кажи нещо на твоя кум. Веско. Слушам те, бро. I love you, бро. Позволих си от твое име да обещая, че ще бъдеш гост на стартера. на старт. Значи, гледай сега. Повече от това. Голям фен ти е, голям фен ти. Големи фенове сме на Рико Бенд. Наистина, това го казвам без капка ирония. Огромни, гледали сме ви страшни шоу. Аз лично съм огромен фен на Бурето. И за нас ще бъде чест да ни гостувате скоро тук в нашото студио. Удоволствие, само да ни поканите. Ще ви поканим, канете официално. В момента те каня официално и се надявам да се чуем другата седмица вече лично и да кажете кога можете да ни гостувате. Сега сме свободни до края на април. За ваше нещастие сте свободни. Глупости, не знаеш какви неща сме приготвили в студиото. Заедно. Глупости, просто нямате да представя какво се случва сега в момента. Просто казах, че нямате участие, тъпо това. Напротив, много е добре, защото най-после ще отдадем на творчество. Ние не излизаме от студиото с Рико Бенд и Фантазия, са заедно в студиото, даже и в момента. Ама, извинявай, Веско, не можах да се стърпа. Добре, хубаво си издал тайната. Нека се радват хората ми. Това е предизвикателство за всички да работите. Интерес наистина да гледат на нас като конкуренция, ма пък не знаят ние колко сме близки. Точно това е разговор. Това говорихме точно в момента, не ще ли конкуренти, т.е. аз имам сватба, дискуда кой да покана. Конкуренция са ми тези момчета от Фантазия. Еми, конкуренция са си. Добре, деца, слушай ме. Ако искам, ако имам сватба, изчуда между Рико Бенд и Силвър, кой да поканя? Нямам пари за двамата. Тя поведнава и двамата. Ще ми прилиш много на една дарето, да ти кажа. Веско иска да кажа нещо, Веско. Некултурник. Извинявай. Не, ще направим компромис. Ще дадеш на двамата по 5000 евро капаро, за другите ще изчакаме. Нямам толкова. Как ми се плаче, че нямам толкова. Веско, лъже, виж, рекламодатели има. Ние ги търсиме с теб от години. А ние имаме и други. Ей, хора, много ви се радвам и на двамата. Благодаря ти много, че се обади и се надявам скоро да се видим в студиото с красивата ти жена да дойдат. Благодаря от нейно име от на Рико Бенд. Веско, обичам те. Гледам ви в лайф от момента и ви се наслаждавам. Благодаря ти и до скоро. Чао. Обичам те. Чакам те в студиото. Айде. Чао. Ей, Силвър, голяма работа си ти. Брате, аз съм от хората, които знаят какво е приятелство, знаят какво е бизнес, знаят какво е любов, защото съм познал истината. Чакай, тук аз не просто... Няма какво да се лъжим. Ние всички сме хора на тази земя. Бизнес, аз съм там, земята е достатъчно голяма, ти си от другата страна и си достатъчно щастлив. Чисто бизнес. Ама брат, ако не мога да се обадя, да питам как си или пък кил нуждата, ти ми се обадиш. Е, много е тъпо. Затова ние сме го подминали това нещо. Нямаше смисъл да се случва това нещо. Ние направо караме напред. В момента
са в студиото и бачкат и записват и трети от Рико Бенд прави нещо, пък от Фантазия се връща и прави третото. Защото просто заедно сме по-добри. И заедно сме по-силни по принцип. Разбира се. Но това не го мислят много хора, защото ние от нашия творчески път много малко хора са ги помогнали, да, повече се правят. Циганите виж какво направиха, съединяват се. Защото ние вярваме в това, което е слогана на българското правителство и въобще там Съединението прави силата. И се оказва, че наистина е така. Въпреки, че сме цигани, но сме етнически българи. Аз лично се възприемам за такъв. Аз спазвам същите закони, които спазваш и ти. Мен ме следват същите закони, които да следват и тебе. Тук много вече се изравнихме. Идеята е чисто индивидуално ти къв човек си. Дали търсиш щастието в някакви безмислени неща и дали въобще можеш да оцениш и да отсееш нищожното от скъпоценно. Добре, де ти, за тебе кое е най-важното според тебе? Истината. Истината? Да. Ама тя истината по някакъв път е много грозна да си. Напротив, това е най-красивото нещо, което може да се случи в живота на един човек. Ако истината я възприемем, представи си, че някога някой е казал да бъде светлина и е светнало слънцето. Mm-hmm. Нали се сещаш, че толкова вярваш в слънцето, че просто си гледаш часовника, даже и знаеш колко часа ще изгрее. Е, това е нещо истинско, на което всеки ден се радваш. А ако нещо казано под формата на истина и не те освобождава, значи е лъжа. Е, това е най-хубавото нещо да се случва, да си казваме истината, да правим истински неща. Защото ако ти си роден, братле, за готвач, няма да си тук. А ти усещаш, че ти си роден за тук, защото просто няма кой да го свърши по-добре от тебе. И искрено ти кажа, че аз съм тук, защото наистина няма кой да го свърши по-добре от тебе. Защото ти го заслужаваш. Защото наистина ти отива. Ако си готвача седнал тук, повярвай ми, че ще дойде и ще те изям. И то фристайл. Или пък ако аз съм то, дето съм такъв, не съм за това, дето се представям, и ти ще ми задеш, защото познавам тази слина. Еми да, ама нещо. Спрямо хората, човек трябва да държи по различен начин, пред, че... И какво ти правиш? Ти не мога да прикриваш. Ти страшен пич по принцип, така че няма какво да... Ние се сваляме, извиняваме се, просто... Още малко и ще се разцелуваме. Но това ще се случи, после имаме рекламен блок, на рекламите ще се случи. И това ли е? Имаме си. Браво! И добре бе, добре, като имаме... Какво обаждане сме... Кога пуснахме номера, бе, човек? Чакай. Ти си го пуснал, добре. Здрасти! Братле, не си ли малко, защото нищо не си чува. Здрасти, здрасти! Здрасти! Слушаме те! Моля ти се на телефона, не на лайфа. Да, има забавяне. Да, слушаме те, приятели. Значи хора, когато се обаждате през телефона, слушайте, не през лайфа. Така, до тук добре. Ще се справиш. Не се справи. Значи, хора, когато се обаждате, слушайте през телефона, а не през лайфа, има забавяне около 10 секунди. Но не може да се справи по някакъв път и се провалят и най-добрите. Много ти благодаря, Силвър, за тия думи, защото на мен много често ми се е случвало да потърся помощ от познати приятели, музиканти, артисти, творци. Им казвам така и така, имам нужда от примерно този контакт. И той ти казва... сега точно в момента го нямам, или абе сега друг човек ми се обади, ще потърся и ще се обадя. Потърся и ще се обади означава, че няма ти звънне повече. Имаме... Добре бе, дигай. Здрасти. Ало. Здрасти. Пак съм аз. Здрасти. Браво, справи се. Здрасти. Ето ти малко съм притеснен, защото не знам какво става. Може ли да ми стои? Забрави всичко между нас. Да, забрави. Чу ли го? Чух го. Ама той въпросът е към тебе. Ами, може ли? Ако може, може. Аз не знам, Силвър, може ли да изпееш забрави всичко между нас? Ами то не е студио да пее, ама ако ти позволяваш... Значи хората обожават музиката, не позволявам. Аз искам да пееш. Искам само да пееш. Искам да си мълчи, искам да стана от студиото и да си тръгна. Да не си мръднал! Стой! Аз искам... Чупе! Кажи какво искаш, приятелю. Ще се справиш. Фокусирай се.
Забрави за всичко между нас. Забрави, ще забравя и аз. Сякаш никога не е било. Времето спряло е за нас. Амана-мана. Ма по-малко. Е да, благодаря ти, приятели, хубава вечер. Надявам се да... Не можахме да се поговорим, защото явно връзката не може да се осъществи така добре. Добре, това е тази песен сега. Това е, мисля, че последния сингъл, който пуснахме в канала на FGM Records, за което много ти благодаря, че направи рекламата. Да. Имаме канал, вижте. И понеже бях сигурен, че няма скъстра. Каналът ви е много голям по принцип. Мога да ви помогна. Ето, вижте. FGM Records, е така ще се абонирате. Благодаря ти за платформата. Искам да се ето, вижда. Вижда се, FGM Records. Да клекнали? Не, не, клякай, вижда. Ти няма нужда да се виждаш, само това се вижда. Добре, това е последното парче, което пуснахме с моята съпруга и се казва Забрави. И стана много голям хит и беше дълго време на... Здрасти! Начелните позиции на трендинга. Здрасти! Слушаме те, приятелю. Ами искам да задам на вашия гостен един въпрос. Здравей! Здрасти на тебе! Искам да те попитам, защо си такъв просек по хорските сватби? Не знам и много съжалявам, ако изглеждам така. Такъв ми е артистичният образ. Не, наистина по този начин, наистина ти окавам отстрани, караш хората да се чувстват по много грозен начин. А ти си го виждал ли на такива сватби? Нещо конкретно ли визираш? Аз съм го виждал не един път. Не съм участвал пряко в сватбата, но съм го виждал много пъти и е много грозно да знаеш. Виж сега, приятели, аз оценявам това, че го казваш така истински и съм сигурен, че ако пък някой друг попиташ, ще го определи като нещо друго. Идеята е, че на мен такъв ми е артистичният образ и като цяло разчитам на това да действам инстинктивно, като никога не съм оставил нещата така, че да бъде изложен някой да се чувства зле, но най-вероятно ти ще го усетиш, ако ти си пряк участник в това. Не го правя с буквалната цел да взема на човек последните пари и въобще не съм такъв човек, просто такъв ми артистичен образ и много често ми се налага хората да го искат дори от мен. Иначе, ако трябва да съм честен, мога и по друг начин да се изкарвам хляба и в момента даже така се случва, защото нямам възможност да ходи да... Граба хора. Благодаря ти, приятели, хубава вечер. Чао. Имам въпрос, ще помоля водещия да го зададе директно. Каква е причината според него музикалния лейбъл да няма същия успех, който имаше в началото? Аз мисля, че в момента вие разцепвате. Не знам какъв е бил началото успеха ви, защо смятате, че е по-малко, но според мен вие в момента сте топ в да топ. Ами аз ще го кажа така. Ако удара в една огромна ламарина го разпространиш във времето и времепространството и никога повече няма да бъде толкова силен, просто ще отзвучава. Важното е колко време ще го направи. Ако успееш да удариш още веднъж, това означава, че той ще отзвучи още толкова. И ако успееш да удариш няколко пъти в годината, то означава, че ще ехти малко по-силно и през следващата година. Така че мога да дам и друг преобраз. Ако има бизнес, ако има лейбъл или ако има творчество, което не е засегнато в момента и по някакъв, как да го кажа, отвратителен начин сме принудени да наклоним кривата надолу, наистина не се дължи специално и само на нас. Изключително трудно е да поддържаш нивото на един такъв лейбъл. За мен е чест и удоволствие да работя с около 30 човека екип. И ти го знаеш добре това. Само искам извиня, че те прекъснам, хората тук подпалиха на миналия човек, който се обадиха. Затворете му на тоя номер едно талант, артист, номер едно шоу. Благодаря. Хилбър най-добрия. Още тук има коментари по тоя тема. Има май и обаждане момент. Само сега ще те включим в обаждането. Хората подпалиха, много те обичат. Наистина, здрасти. И аз ги обичам, човек. Ало? Да, тук си на линия си и ние сме тук и те слушаме. Искам да поздравя колегата Силвър. Обаждам се от село Търнава, Врачански окръг. Здрасти, от моя край. А защо да ти е колега?
Ами защото и аз съм музикант, аз съм перкусионист. Здравей, братле, как се казваш? Това се казвам. Аз мира по заведения, но сега малко затихнахме работата. Точно това се опитвах и аз да обясня на един въпрос тук, защо лейбъла, нали? Много е трудно, да. Хора. Ти можеш да го потвърдиш, колега. Сега. Ние сме музиканти и сме артисти. Не слушай тия глупости, къде ти ги приказват. Давай напред, кефа ти са. Бандата е жестока. Супер! Приятелю, то няма как да не е така. Нали знаеш, по дърво без корен не се пърля камък. Да, винаги ще има негативи. Но не обръщай на тия черни негативи. Извинявам се. Ами... Аз радвам и за тези неща. Това са нещата, които пък от гледна точка на страничния наблюдател ни помагат. Може би аз трябва да направя някакъв немалка корекция. Особено след пандемията. Не трябва да бъда толкова настъпателен. Ама чакай малко. Какво означава? Ти разцепи в България търси талант, по принцип. Без да искам нито един лев. Без да искаш пари, но даже си дал за да... Да. Е, това трябва да ти кажа. Не, ще да кажа друго. Да, не, защото... не го казвай. Добре, хайде, хубаво. На колко ти цапна ця. Добре, няма да го казвам. Благодаря ти, приятели, за тази подкрепа на колегата от Търнава. Между другото, значи, Търнава. Трябва да се подкрепяме, мане че сме от един край, но трябва да подкрепяме и големите музиканти, като Дев, като Бата Роща, като Веско Риков, като целия оркестър. Ей, да сте живи и здрави. Между другото, нашия край, врачанските музиканти са толкова възпитани, толкова премерени. Бъдете живи и здрави и надявам се, като отворят малко нещата и се прибера по нашия край, да дойдеш да се видим някъде. И да сте здрави, бате, и успехи нагоре. Чао. Чао. Защо не правиш поздрави на живо както преди? Явно визират онова шоу, което правихте, поздравите на живо и обажданията. Защото да направя един успешен продукт, се оказа, че не ми е чак толкова трудно, но реших да не е сега момента, в който да продължа да го развивам, защото много е наистина натоварена обстановката при нас. И за да направиш едно хубаво шоу, да направиш едно хубаво предаване, трябва финансов ресурс. Цялата земя в момента преживява финансов крах. Света е в колапс от гледна точка на бизнес и на финанси. Така че обещавам, че ще се случва, но ще, понеже аз съм такъв перфекционист, искам да се случва много по-яко. И ако тая година ще трябва да направя абсолютно същото, миналата година просто няма смисъл. Но шоуто ви беше блестящо, аз съм бил лично на него и да, на живо съм го виждал. Прекъсна, даже влезнах и го прекъснах. Брутално. И то с какво го прекъснах? Кажи с какви не, двойки. Не знам какво беше това, човек. Значи, само да ви кажа, на живо имаме ли човек? А, имаме, здрасти. Здравей, обажда се то на режисьора на човек, където седи до тебе. Марто. И аз само искам да задам един въпрос на предния човек, който, на всъщност може би на по-предния, защото по-предния. Не знам, говоря от телефона, от който гледам. Един въпрос. Сватбите избухват ли, когато излезна оркестър Фантазия и защо с такова грозно отношение се отнася при се, че всичките са супер щастливи накрая? Ето, това ми беше на мене въпроса и благодаря Силви Брадър, че обичам те и... Това е най-добрият този режисьор. Това е най-добрият този режисьор. Марто, обичам те и аз, братле. Много се радвам, че гледаш предаването. Благодаря ти, че се обади, Марто. Ти каза това. Как въпросът ти не говори. Аз мисля, че въобще не трябва да... Всеки има право на мнение, неговото мнение е такова, но виждаш хората не мислят по този начин. Мен ми хареса Марто как просто да даде въпроса и отговори на негови. Много ми е интересно защо е такова. Айде, лека вечер. Оставам ви, за да продължи интервюто и да слушаме интересни работи. Обичам те, Марто. Джулия, защо не мога да свържа с вас по телефона? Постоянно е заето, защото говориме, като говориш е заето. Само искам да кажа. Силвара прави шоу на едно място. Ние правиме лайф отдолу на долния етаж. И отгоре се чува тупа-лупа, големи купони, голема купончиска и се качваме горе. Аз и още две девойки. Тоест една девойка, една девойка и половина, едно момче-миче.
с Бенедикшън, една червено коса не, аз пурия. Просто, понеже на, сега и при тебе е така светлините, за просто нали, в нас насочени в момента и в отзад е там, където хората нищо не виждат, пак и тук нищо не се вижда, само те видях походката ти, разбрах, че това си ти, викам, то сега влиза. И направо влиза, я чакай малко. Това беше голямо шоу, но аз мисля, че ти хвърли око на нашото момчимиче. Не се излагай глупости, не се излагай, трябваше да съм достатъчно учтив, за да не те запоставя тебе. Аз посрещнах тебе. Аз само и, ще... и в негово нейно лице. Аз само ще ти кажа, там дето снимахме, имаш един човек с буквата... Ало. Секунда само. С буквата Ц се казва, но няма да му кажа името, който вижда това момчимиче, този човек с буквата Ц. Вижда и вика, ей, какво яко парче, много яко и моя човек Киро вика. Абе, то това не е баш парче, той си цял парчок. И той, да бе, верно ли? Има жена от среща. Извинявай, просто сме се развълнували. Здравей, красиво момиче. Хало, аз съм Джулия. Коя Джулия? Не знам, Силви може да ме познае. Силви, познаеш? Там е проблема, че малко слабо чувам Кире. Ало? Ало. Здравей, здрасти. Джулия. Здрасти. Обаждам се от Гент. Белгия. Джули, Джулия! Здравей! Точно. Как така те звънат от чужбина? Здрасти, как си, Силви? Как си? Всичко спари, става. Много се радвам да те чуя. Добре съм и аз се радвам да те чуя. Това е момичето, за което изпях една песен. Ти си най-добрия. Обичам те. За нея, между другото, на песента Джулия. Хубава ли е девойката? Много красива. Те просто трябва. Тя по гласа... Джулия, на колко години си? 21. А гадже имаш ли си? Спри. Ами ще го запазя в тайна. Ей, Джулия. Тайни разрушават всякаква комуникация. Просто. Дай Джулия е красиво момиче от Гент. Джулия в Гент е много красиво. Аз коя ти сте обади да ти кажа, че съм много... Че съм... Как каза? Моля? Какво каза, че съм? Много го... Най-добрия е Силвестър Матеев Силвър. За това ти се обажда. Поздрави на цялата фамилия и компания в Гент. Благодаря ти. И да се снимаш пред замъка. И ти поздрави Ева Марти, твоята кралица. Мерси. Нека Господ винаги да е с теб. Обичам те много, Силва. И аз те обичам. Чао, Джулия. Чао. Виж хората как се обаждат. Хората се обаждат, те обичат, те обожават. Те, тук имаш един готин въпрос към тебе. Който не мога да го намеря, той вече падна много... Добре, аз виждам тук, на кой музикален инструмент обича най-много да свири? В момента на китара. На китара? Да. В момента много ми е китарджийско. А ти като каза за тази песен, забрави за всичко... Добър вечер. А това ще кажа. Здравей. Добър вечер. Поздрав за Махалта от Гоце Делчев. Здравейте, Гоце Делчев. Искаш ли нещо, Силвър, да ти изпея за Махалата от Гоце Делчев? Да. Какво? Да или не. Зелена яка, калеба уря, айде чае, тук е камера, кажи ми да или не, за всички от Гоце Делчев, да или не. Стар репортерс, на вашето внимание, няма ли да пускаш рекламния блок? Искаш да пуснем рекламния блок? Не, чакай се да чуем хората от Гоце Делчев. Как сте, приятелю? Тук ли си още? Прекъсна връзката. Ей, приятел, той приятел иска да твори се наслади на песента Да или не. Това е една ваша песен, която Криско взима от вас припева и прави на негова песен. Да, това беше. Да. Но с ваша съгласия, не е крал. Разбира се, Криско е страхотен пич, на мен е направо приятел, близък. Доказал го е с хилядите пъти, в които ме е помагал, в които съм имал нужда и за съвет, и ние сме поизпяли доста песни, даже искам да ти кажа, че така първоначално хората ни припознаваха доста с кавъри от Криско. А защо точно Да или не? Казал ли ти защо е избрал точно тази песен? Между другото никога не съм го питал поради точно поради същата причина, защото той пък никога не ме е питал. Само докато му звънна и...
А то как стана писа... въпрос? Той ти се обади и каза, кефиме, това искам да го спея. Не, направо ми каза, брат, записал съм го, ела да го чуеш, само да вижда ли ти харесва. Чух го и... Е, харесало ти, защото... Аз знам, че ще ми хареса, аз му знам стила, аз му знам подхода. Искам ти кажа, че много път съм бил вдъхновен от него. Здрасти! Казвайте ме. Здравейте. Здравей, села. Здрасти. Само искам да кажа, че миналата година, още по-миналата година, ако не се лъжа, беше изкарал песен за Омуртак. Да. Ако не се лъжа, нали? Да. Обаче... Тази година, ако можеш да изкараш нещо и за Шумен. Не, Шумен са ми любимци и между другото много обичам да ходя в Шумен. Еми, знам, че си добър писател, добър такъв набързо измисляш нещо. Ако можеш да измисляш нещо за шуменците, набързо. Сега, викаш, набързичко. Еми... Но сега ли искаш или искаш да помисли малко? Понеже всеки те обожава, си номер едно. Добре, сега ще го направим. Еми, докато си говорите там и водите в предаването. Да, помежду другото да цъкне едно парче. Шум, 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 шум на пари, шум, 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 шумен, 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 шум, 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 шум на пари, шумен, шумен, много си умен. Абе, Силвър, много си ми умен, мален, да не си от Шумен, брат, брат, какво става, брат? За всичките от Шумен, понякога изглеждам малумен, обаче съм много умен и да знаете, че е тук ми е много голямо сърцето, колкото на то от Шумен му е голямо портмонето. Ей! Ако не ме спреш, ще спра аз, защото ей раз, дядо мраз е... Не искам да го кажа. Фантомас. Фантомас. Обичам ви, приятели от Шумен, обещавам, че следващия път на живо, като сме с групата там, ще го направим много по-яко. Благодаря ти, брат ми, много ти благодаря. Чао. Тик-тик, Шуменска дума. Аз като казах, аз пак не мога да си изкажа, забрави за всичко между нас, а стих за една друга песен. На Десислава ли беше тази? Да. Може ли да ме запееш, че не мога в тето? Ужасен съм. Не мога да ти изпееш, защото не искам да изгона хората. Но... Които ги няма, така или иначе. Които ги няма, но не искам да изгона тук пиарката ти. Просто от... Здравейте! А колко човека ни гледат? Към 500. Само? Не толкова. Стига да е. За толкова си... Колко пари искаш да дойдеш в FGM? Еми, а? Колко пари искаш? Абе, нека да чакаме. А, не е така. Имам си по-важен разговор. Не е обвинението с публиката, аз съм благодарение на тях съм това. Така ли? Добър вечер. Да, добре. Дай да ви... Добър вечер. Това е момиче само. Не, бе. Добър вечер, момиче. Добре. Иначе веднага затваряхме. Подсказа ли му? Здравей, кой се обажда? Искаш да вода малко аз? Да. Добре, здравейте. Аз си хода. Много ми е приятно да се чуя с вас, красива госпожице. По гласа го разбрах. Аз съм Силвестър и очаквам вашите въпроси. Ами така, понеже съм ви много огромна фенка, от Смолян се обаждам, по принцип. Оле, като... Можете ли нещо да измислите? Милена се казва. За Смолян? Точно така. Леле, тук направо... Знаеш какво, това не си ми го казал. Аз не знаех, че трябва да си размърдам. Аз трябва да си размърдам мозъка сега. Разбираш ли? Ами ако се обади някой сега в момента от, да речем, от Козлодуй. А от Пичурка? Виж как сме на една такова. Добре, от Смолян, ама точно от Смолян ли си? Защото не мога да измисли рима с Смолян, затова те пита. Смолян, много съм доволен, Смолян, от теб не съм доволен. Абе, що ме е доста щимене, ей? Ето, видя ли, че го е? Съдур! Не, идеята там, че аз с групата, примерно, ако са тука, мога да дам изложение, мога да дам и теза, мога да дам и заключение, а просто тук съм като праднал в хладка вода. Еми, съжалявам. Извинявай, Сладур, моля ти се, искам да участваш или да си близо някъде, където ще имаме шоу и да дойдеш да ми кажеш, аз съм онова момиче, дето исках песен за Смолян. Ама, само ви чакам да сте тука близко, 2 години ви чакам. Охо, а той само ти обещава и те лъже. Ами не, бе, човек, 2 години, ние година и половина вече не мърдаме. Как ти хората насякъде искат да ни видят? Какво? Да, искате ли да ви кажа нашия номер да участвате? Я му кажи номера на Ким, за да го спиш. Имаш ли да... Аз ще ясно, вие бяхте заети, ще чая да ви викна на рождения ми ден.
Моля, милата, нека... Ма те не са заети, бе, моето момиче, те са свободни в момента. В момента да, но поради тази... Ситуацията е така. Кога ти е рождения ден? На 20 октомври. Обещавам, ако тая година, ако тази година е отворено през октомври и момента по това отворено и затворено, няма значение, свържи се с моя екип, ти обещавам, че ще направя всичко възможно да дойда на рождените ден специално на теб. Много ви благодаря. Целувки, прегръдки, целувки, за всички от Смолян. Надявам се да сте останали доволен. Чао. Чао. Искам да ти дам един въпрос, който много ми хареса, от китайката Лин. Какво мислиш за тенденция напоследък ромите да правят повече рап, отколкото чалга, докато рапъри като Диона, Аднан Биц и Криско станаха фолк певци? Какво мислите за това черните да правят рап, а белите да правят псевдорап? Отговори ли ти, Лин, на китайката Лин? Защо не направите нещо за външния пазар? Пазар, подобно на Кости. Цара не дава, пазара дава. Подобно на Андрея да го направите. И Кости. Това е казус, който се обсъжда от известно време в FGM като цяло. И даже това искам да кажа, че оправдава до някъде това да пускаме малко по-малко продукция, защото в момента отсяваме от продукцията ни, за да можем в момента, в който стартира света да се върти по стандартния си начин, да се опитаме да изстреляме вече нещо в извън така пределите на нашата страна и се надяваме да се случи това, но нека да мине тази ситуация, да мине всичко това, защото е наистина трудно. Да излезеш до Пловдив. Здрасти! Ало? Здравей! Може ли малко по-силно да говорите? Вие къде го слагате този телефон? На какво тайно място го слагате? Здрасти, аз съм пак. Искам да чуя малко Силви. Здрасти! Кой се обажда? Пак съм момчето от Търнава. Абе, забравих да те питам, кавала носиш ли го? Въобще не съм подготвен какво ще се случва тук, сериозно ти казвам. И направо ма фащат от вратата за краката. Просто бабката е... Да не говорим, че трябваше да сме на друго място, според мен. И така, просто съм неподготвен. Каквото си имам, имам един глас с запушен нос. Пак е добре. Една песничка за целия нашия край, ако може. Цанка цуцу манка, Мария, цанка цуцу манка. Ето това. Цанка цуцу манка, мале, голяма партизанка. Само да кажа на водещия, че така се веселиме ние. Да, да, наистина е така, наистина. Само с кючеци, нали? Не, ти утлих това, дай чу, хоро, бе. Бе, дай чу, ама вие с кючеците сте свързани. Ти знаеш, че ако те заводи в нашия край, няма да видиш кючек, колко ще видиш хоро. Не. Да, покани го да види как. Ти знаеш, по 400 човека, това още съществува, хора, елата са в Северна България, вижте, още съществува 400 човека на хорото. Просто телевизията ни казва нещо друго и си мислим, че нещата са малко. Е, това защо никой не го е снимал тогава? Защото трябва да заведа. Това къде се случва? Да. В целия, и не само в Северна България, но по-специално Северна България, Хасковския регион, това е... Трябва да отидеш да го видиш, брат. Трябва да отидеш, видиш хората как се отидат и отидат от едно пакет чесемки, брато, оркестъра свири и те са късат от хоро. Силви, искам също така да поздравиш и твоя приятел Калоян Коцев. А, той това не е само приятел, това е истински доверен мой брат. Да, да. Поздрави, благодаря, благодаря. Ти даже го правиш в момента и аз го правя. Коцев, Калоялен, аз му викам моя Калоялен. Пичаго, чакале. Благодаря ти много. Благодаря ти, приятелю. Чао. Чао. Кога ще има за феновете на народната музика нещо от оркестра Фантазия? Оле-ле. Митко Райков. Чаках го този въпрос. Кога ще има? Да дръж. Да пуснем реклама, защото ми дават зор. За Митко Райков след малко. А? Да си почине госта. Благодаря за което. За ще кажа за фолклора. Може би ще ме пуснеш за още един въпрос и ще кажа за тебе. Не иска реклама. Не. Искам реклама, но след това искам да отговорим специално на това. Митко, седи на линия. Един зрител да имаме, ама 10. Айде. Дни
Днес ми е свободен ден, като вчера и като онзи ден. Ще звъна на Сиси да си поклюкарим. Аз и вчера извъннах, ама не вдига. Кво ли прави по цял ден? Сиси, къде си бе муцка? У вас? С големия Джери? А той приятели има ли си? А, да си ги поръчам онлайн. Безконтрол.com. Обдай се на страста. Ей тая Сиси, хвали сица, излезе. Май е време за шопинг! Дали да не си купя едни обички? Оп, ето ги! Дали да не си взема и една рокличка? Ето ме и с нея! Супер! И нови обувчици! Щях да забравя милото. Arenata.com. Шопинг изкушения без ограничения. Давай за Митко какво каза там, да, Хороли, какво беше там, аз вече му добрех. Кога ще има фенове на народната музика, бе, добре бе, човек. Господи, прости им, те не знаят. Чакай, свържи чулата. Кога ще има народна музика от Оркестър Фантазия? Добър вечер. Човече, дай да му задам въпроса, значи, къде ти появи сега и ти? Чакай, бе, как ще кажеш така на... Ама, дай да... Приятелю, здравей! Йови, какво става, Силви? Здравей, кой се обажда? Обажда се Йордан, Дани се казвам, от Холандия се обаждам. Здрасти, Дани! Много искам едно поздравче да направиш за всичко от Холандия, за Хогезан, за Виндам. Един поздрав с парчето марихуана. Леле, братя, толкова много ми липсвате, толкова много приятели, не съм ги виждал две години. Добре. Това е Тани Хуанг беше, нали? Не. Това е първото порода си в България. Парче директно кръстено марихуана. А на вас с Ани Хуан какво беше? И аз те поздравявам с този парче. Ела ви, бро, ами наш какво е? Направи някаква така опция в OBS да пускате парчетата, бе. Е, не сме готови. Добре. Не сме готови. Okay. Ти ще го изпееш сега. Тррр, цак и цак. Как да го пее това? Ти маняка. Вижте как се сеща. А ако е тррр, цак. Марихуана, тръцак, яко ме хвана! Да, бе, от тази песен, бе! Точно. Виж какво нещо е, да, тръцак и цак води на друго място, бе, тръцак! Еми, това са, е това, виж, е това го, е това потвърждава въпроса за народна музика. Това е музиката на народа и тя е разпознава. Според днешното време, благодаря ти за това обаждане, приятелю. Радвам се, че се чухме и че не можах да ти изпея песента. А това цър, так и так, я гати мяка, на кой беше това? Пак е мое. Пак беше това, е. Пак е мое с Теди Александров. А, виж... Теди Александров. О, да, о, велика. Аз успявам, това е ламарината, която отзвучава. Разбираш ли? Зависи как ще удариш и как ще отзвучава. Това ли ти беше един от първите хитове с Теди Александров? Това ми е първото бал. Разбираш? И аз го взимам оттам и го давам веднага за групата. Тръцак, марихуана. Просто подсъзнателно хората свързаха един с другия хит, което означава, че вече го знаят подсъзнателно. Аз така работя. Знам какво искам да направя, знам какво съм тръгнал и докъде трябва да свърши, на къде трябва да свърши. А що не направите нещо друго с Теди Александрова? Ще направим. Ще направим просто. Вашите стилове са много сходни, тя също е. Моят стил. Той е? Да. Нейният е твоя стил. Ами, може да си върнеш хронологията и видеосъдържанието на канала IN. Помни всичко, така че мога да видиш от момента, в който се срещаме на сцената, всъщност. Добре, да. Не е артистичен образ. Добре се справи тя и... Много е яка, братле. Тя просто ме разбра. Тя е първата, която ме разбра. Първото момиче, което ме разбра. Вие две песни май имахте с нея, не една. Да, другата, да, каква беше? И тая е много голяма. И виждеш как ги свързваш на тебе, тия двете парчета подсъзнателно са едно в друго. И са продължение, със сигурност, нали? Та, много ми е луд, беше много яка песен. Да, те са една след друга, една след друга. Страшни, но те са вече стари, нали, имам преди, че... Те са стари и са на челните позиции в образцовия характер на планета. Да, кажи за народната музика. Народна музика е това, което народа харесва. И разбира се, съобразно момента, в който се намираме. Но ако говорим за фолклорна музика,
Защото вярвам, че въпросът е по-целенасочен в тази идея. Фолклорна музика ще направим, когато сме готови за нея. Когато сме готови, примерно като Слави и Кокубент, да възпеем фолклора, така че хората да го запомнат и да го харесат и да продължат да го носят в себе си. Фолклора не заслужава да подходиш някакси безразсъдно или пък модерно, или пък както ти си мислиш, че трябва да бъде фолклора, нещо, което трябва да се пази и да бъде много, много нещо като константна величина. Нещо, което не трябва много да се размъртва и въобще да го преобръщаш. Така че с целия си респект към фолклорната музика, ние се подготвяме за нещо подобно, искаме да бъде оригинално, искаме да изглежда в такъв наистина фолклорен пакетен вид. Да, ще бъде заснето, ще бъде записано далеч по-професионално от преди и от векове назад, защото знаеш, че българският фолклор съществува от много давна. Ти явно не си запознат, защото си по-малко българин от мене. Дай натам. Аз българския фолклор не съм запознат. Какво те интересува, нали си французин? Ма чакай, не е нужда да съм запознат с българския фолклор. Въобще! Извинявай, лютеница, обичаш ли да ядеш? Не. А какво обичаш? Кетчуп. Което е да... гъдица. Еми... Компот не пиеш ли? Не. А какво пиеш? Фан? Фреш. От какво? Портокал. Къде баба ти ги е съдила цел живота? Но баба ми телефон не е имала и баба ми не е яла KFC, ама дай аз да не ям KFC. Не бе, ти го яш обаче, не мога да ми кажеш, че не обичаш българската кухня, примерно. Това ти визирах с лютените. Добре бе, испанец. Ям, поедеш чорицо. А, италянец бил. И чабата. Здрасте. Чабата, ти хлеб, не знаеш какво е хляб? Не. Но, чабата я. Чабата. Къде е тази чабата бе? В здравословния магазин, в Преша, бар до, в Подлива. Чебатата в Преша? Да. Супер. Здрасти. Попара в чебата и Преша. Така прозвуча. Беса, познати ли са тези думички? Кои думи? Ей, Силви, да ти Андро Беса. Мале, не, нещо не мога да се сета. Не, тоест, думите са ми познати, обаче гласа нещо не ми е познато. Си ли бе, брат, малко? На Цецо Андреев. Аха, Цецката. Да. Здравей, казвам се Андреев. Аз съм от село Дерманци. Имаш поздрави от всичките, цялата компания. Исках да те попитам, би ли направил някога някакво парченце или кавър с Софчето? Тъй като... Извинявай, с кой? С Софи. Софи Маринова. Разбира се, това въобще няма защо да зададе този въпрос, това е винаги, даже честно казано, скоро си бях мислил за това, имам парче, което много така ми звукна за колаборация с нея, така че, Жени, припомни ми да се обадим на кака Совка. Аз вчера чух лятното парче на Софи Маринова, заедно с колаборация с един много традиционен за нея изпълнител, не казвам кой е, но много хубаво парчето. Така само да влекаме. Що да ми кажеш кой е? Е, защото може ти го пазва тайна. Не, може ти го пазва тайна хората. Ти, не, ти да ги... не го ли пазва? Хората го чакат това. А, чакат те. Е, що не? Ти си бурята в апаратурата. Нещо друго си да кажеш на Силвър. Искам да те попитам, мале, коя всичките ти песни е най на сърце? Коя? Коя ти е най на сърце песен? Леле, човек. Аз на мен е трудно. Аз не съм правилен човек, на който трябва да зададе този въпрос. Само си помисли, че повече от половината творчество на всички изпълнители в FGM, и, нали, аз съм пряко свързан с това. Отделно моите самостоятелни парчета, отделно парчетата на групата, всичко това е минало през ръцете ми и наистина ми е много трудно да определя. Всичките са ми много любими. Може би от първите така са ми най-милички, защото са опити. И са останали във времето. Да речем, примерно, Наказаме ми е една от любимите песни. Ами добре, а кой даде идеята за участието в България Търси талант? В смисъл, твоя идея или някакво на групата? За самото участие, да участваме ли питаш? Да, да. Ми те просто се обадиха определени хора, които са предназначени за това да облагородяват таланти като нас и ни намекнаха, че
вече се провеждат кастинги на България Търси талант и най-вече, защото реално какво друго да правим в този момент, като ни спряха от участие и такова, пък на нас не се свири. Видяхме хубава сцена, свободна, празна, що да не ходим? Ами да, аз... Изкашвай се на спокойствие, не се притеснявай. Престани да притесняваш хората така. Но ме кеф, защото започна от нулата и изгради сам нещо, което не всеки човек може да направи. И поздравления за това нещо и продължавай в същия дух. Просто талантът... Човече, е за, заради такива хора като тебе го правя. Защото ето сега е момента, в който отново се казвам, заслужава си заради такива хора, защото е това е любовта, дори не те познавам, дори не съм те виждал, или може би съм те виждал, но не мога да те разпозная, но виж, разбирам, че това, което правя, ти харесва и го оценяваш от нулата, развило се докъдето искаш го оцени, важното е, че ти си оценил определени крачки. Ако продължиш така, ще ме разчувстваш супер много и... Защото си гей. Ще приключи това предаване. Виждане, приятелю, нека, приятелю, да, нека да му избърши сълзите. Обичам те и ти благодаря. Ти утли си, нали? Тебе те поддържат тия хора жив. Признай си го и им го кажи, че толкова много ги обичаш. И че такъв идиот дари тях. Приятели, обичам ви, ама не всичките. Някои сте страшни тапаци. Тук е един Алекс казва, ей, този човек е най-гот и много обича зеленото. Да, не, той за яко говори. Просто моите фенове са това беше ироници да, и са фристайл. Усещам ми. Човек, абе, нещо нямаше да се хапа на такова. Абе, човек, казвам ти, има някакви, дето само чака да напишеш някакъв негативен коментар. Ами, идиоти са, какво да ти кажа? Еми, какво? Ти това ли са да четеш коментари? Не, бе, не, коментарите са супер, аз говоря по принцип, да. Аз говоря по принцип, че има някакви, дето винаги има някакъв хейт. Ама ти не го правиш заради тях. Не го правя, се ядосна, защото моли да седнеш и да пишеш някакви негативи. За какво го правиш? Аз, ами ако в някои от негативите ти има... Ако в някои от тия негативи, които се изтъкват, просто се преповторят 2-3, няма да намериш нещо, което би трябвало да се промениш. Те не са градивни, те са просто искаш да си излееш това, че ти капаняки си не отпиял в живота. Значи подлежат на игнор. Ама да. Поне на някаква проверка, аз пресявам такива неща. Пресяваш ли? Тоест четеш всичките коментари? Не. Някакво имам четеш. Хора, които го правят това и идват и ми казват, знаеш какво, може би, виж, това е хубав вариант. Идва и ми го казва с любов, виж, може би следващия път не е хубаво да излизаш съделено, защото хората да, така, много това е супер градивно. Да, супер е. Здрасти. Здравейте, аз се казвам Ради и се обаждам да питам за една ваша изпълнителка Яна. Тя ми ще наскоро дебютира при вас с една песен и да питам кога ще пуска нова песен, понеже... Яна е готова с новото си парче, да, даже е готова и с клипа, поради малко забавене заради проблемите с самолетите, не можахме да прибереме от едно определено място, на което я бяхме изпратили да заснеме няколко кадра и само я чакаме да се прибере и гад. И аз радвам се. Мерси, уникална е. Уникална е. Нов изпълнител, надежден изпълнител. Много се радвам, че такива младежи стигат и се осмеляват да стигнат до нас, за да направим хубава музика. Ради. И ние се радваме. Благодаря. Кажи на Боби да я покани. Защото ти си фен. Истината е, че за първ път чувам за Яна. Тя има само една песен, но е изпълнител, който... Към вас. Да, заслужава да седне тук и да си говорите. И има какво да си кажеш, има какво да чуеш. Значи ще поканим след Рико Бент Яна. Между другото вече усещам, че ставаме екип гости. Дайте някой друг. Рико Бент, Яна. Ние сега ще издадем всичко тогава. Да, ще почнем. Ради, ще пратя поздрави на Яна. Много се радвам, че има фенове. Виж бе колко е Яна. Виж Емиля веднага каза и престанете да плюете. Това е друга тема. Кажи на кого си бил ученик, от кого си учил на кавал? Учил на кавал. Ученик съм на Иван Пейчев. Наложи се да се науча да свира на кавал много за кратко, за да мога да влеза в музикалното училище в София, в Любомир Пипков. Това е моя официален учител, както се вика по документ. Той ми е дал тапията в ръцете. Но по пътя на музицирането срещнах много хора, от които се вдъхнових. Специално чисто кавалджийски съм се вдъхновил и съм имал достъп примерно до кавалджи като Недялко Недялков, Теодоси Спасов, Златко
които са много повлияли върху моето музициране на този инструмент. И може би сега момента да им благодаря много. Вие наистина бяхте хората, които ми помагахте през цялото това време. И ако съм добър, съм добър в голяма степен и заради вас. Значи хора, след 10 минути приключваме, защото стана много късно, да Стилвър е гладен по принцип и иска да яде и потвис изнервия. А почне да се изнервя, това става много неприятно. Глупости. И хубаво да, ето и пиарката казва така, че той като се изнервя става вълк. Не искаме да го виждаме вълк, така че приключваме с 10 минути, който има нещо да, да му се обади. Сега е момента, да здрасти, да те пита. Защото не мога да... Питайте го, бе, питайте го. А тогава ще взема китарата наистина да бъде красива. Абе, тук имаше едно момиче, дето искаше нещо за Монтана да измислиш. Ало! Здрасти! Здрасти, може само да изчакаш, че Силвър има много успешна задача в момента. Ето момичето чака културно. Покони Монтана, кашосът с Покони Монтана пристига, хиляди бензи, които не можеш да видиш, бро. Едно-едно, едно-едно. Око на кого пирамида намига, късно значката ти и на иглата си паля хашиш, давам бакшиш. Специално за Монтана. А това ми се стори като една песен на един изпълнител. Кажи го бе. На Чоко ли е това? Глупости. На Чоко нали имаше Тони Монтана някаква песен? Не. А, на Ендо бе! Ендо, леле-леле, Ендо ще ми се разсърди, но да не го гледа. Ендо, не гледай. Това е любимия ми рапер, наистина, любимия ми. Леле-леле-леле-леле. Обичам те, бро, аз те обичам и знам, че е твоята песен и те точно това това. Ендо, аз те обичам, не знаех да бях добрал, че е твоята песен. Добре, сега имаме слушател. Да и ние ме слушател, аз това слуша. Здравей, моето момиче вече, ти си на ход. Ами Силви, пак съм аз, Джулия. Ето пак е Джулия. Джулия от Гент. Да. Искам от теб един фристайл за мен. Е, какво фристайл? Аз съм изпял всичко за теб. В цяла песен. А, не знам. Добре, сега ще питам нещо. Има ли цветя на легото до тебе? Номера написан на някой любим. Даве натам ти продължи, ти можеш да пееш, знам. Не, не има ли в главата ти мисли за нея? Това е на Любо Киро. На групата е. Не, същото. Не, това е на Джулия, бе, брат. Не, нещо за името ми. Това е моята песен. Това е това. Джулия, за тебе ти ги топ. А пък нашия, тук е дирот. I love you, Джулия. Пак ви казвам, не мога да се отпуснам да музицирам, защото музиката става с музика. Обичам. Добре, благодаря ти. Благодаря ти много, че се обади, Джулия. Кога дует с Ендо? Леле, човек, много искам дует с Ендо. Ендо е страшен. Но няма така. Не, няма. Много го харесвам. И трябва поканим Ендо. Айде, поканете ни двамата. Двамата? Ми да. Тук е момента ми, ще ни питаш двамата наведнъж. Вие кога ще пуснете парче, бе? Ти си кючек, той е рап. Какво да... Добре, айде двамата. Колко кючека чу от мене? Ма защото той гледа супер, аз мисках само Ендо да поканваш. Ти да не би случайно да очакваш той да е кючек, пък аз да съм рап. По принцип вече и това очаквам. Всичко очаквам от изпълнителите. По принцип очаквам не, и пирам да направиш. Те сте изпълнителни. Добре, айде с Ендо двамата. Ай, кога ще ни поканиш? Еми няма да е тази друга сет. Имаш значително по-готен сет. Той е сет за, пиче, за момичета. Сериозно? Да. Ще имаме и нов сет, ама... Но това е сет от фабриката. Да. Колко пари плащаш? Нула. Нула. Да, това е връзкар. Бойме, че това ти е твой от един клип. Да, аз... Айде, бе! Да, изключите, това е мой декор от един клип. Ма то, това има 50 такива. Но виж, кой е първия? Първия ще ти кажа кой е. Аз... Кой е? Значи, тези... сега искаш в ефир да ти разправям. Тези неща са на... взети от Box TV, от моя... добър познат, който за съжаление не почина. То не го знам кой е, супер нещастник е, сигурно ми се струва. Но тогава с Роро правихме едно предаване по Box TV. Next TV се казваше и тези са още от там. Да, но ти го взе от фабриката. Но той е Добрик, сигурно някакъв голям нещастник. Не е вярно. Сигурно ми дължи пари. Не е вярно. Не е вярно. А, не, за парите не знам, но не е нещастник. Защото аз му дължа пари. Ти ми ги дай тогава на мен, и сте квит. 700 листа. Да. Давам ти ги. Между другото, наистина са толкова. Знам, защото аз ги дължа на него. Дали пък не е заради това? Аз сериозно ти говоря, че добре, после ще се разберем.
Аре да затварям на хората, защото е голям идиот. Трябва да ти дам ни пари. Да, добре, последен зрител искам да пуснем и приключваме. Имаме ли зрител? Още не. Ще изчакаме последен, искаш да си мълчиме, докато се обади зрител? Не можем. Айде да. Това е тъпото, че не можем. Добре, кажи ми сега какво... Искам да направя една реклама тук на VIP. А това е билкова... Може аз да я направя, извинявай, може аз да я направя? Да. Помогай, не знам дали мога да я направиш правилно. Тоест пък. Ало, не ми се налага. Добре, да. Но съм чел. Това е билкова хранителна добавка, която помага на мъжете да се чувстват повече мъже. Въпреки, че на Боби никога не мога да му се случи, но той просто си е момиче. Но това и за момичета, така че пак съм благодетелстван. Да. 45 така, че... минути за момчето и 50... 45 минути за жената и 50 за момичето. Взимате го и... 45 вика за жената и... Абе, спри! За да почне да действа за жената добавката. И за момичето. Не бе за момчето, а за мъжа. Вие чухте ли мъжа до сега от негови хора? Моля ви се, какво правите? Вика... 45 минути за жената и 50 за мъжа. За мъжа. Взимат. Добре. И той сега ми подарява това, въпреки че няма да ми потрябва, обаче... Ама стойката знаеш... ни остави, моля ти да, се. Да, разбира се, че стойката ще ти остава. Абе, изчакай, че правим реклама! Не виждаш ли, че сме в рекламен блок? В рекламен блок сме! Здрасти! Добре, вземи си едно, хайде. Ти направо предсака цялата стойка. Ми, сори. Важен съм. Искаш ли такова презервативи? Здрасти, чакай, че брат имаме такова. Ало, здрасти! Презервативи искаш ли? Ало, здрасти! Презервативи искаш ли? Мъртни! Ало, добър вечер! Добър вечер! Добър вечер! Така, искам да поздравя специално Силви. Понеже той няма да му познае, може би сега, по гласа, но него го познавам поне 20 години, като прохождаш музикант. Първо ще изкажа суперлативите към него, че е един на първо място прекрасен човек. Ох, защо не мога да сета за гласа? Давай, давай! На второ място е още по-прекрасен човек, на трето място е най-големият човек, и на четвърто място е един от най-големите музиканти в България, Европа и на света. Благодаря ти, приятели. Усещам, че гласът ти ми е много познат. Кой да. Казвай кой си мъд. Така да не забравим и майката и баща ти, които също са супер големи хора с главно Х и супер големи музиканти. Благодаря ти. Да. За група Фантазия изобщо излезна да говорим. Хората знаят за какво става въпрос, музикантите знаят за какво става въпрос. Обажда се един гайдар. Така? Първото ми име е Станислав. Второто ми е Ленли. Ле. Значи толкова време не съм те чул, уникален музикант. Човек, просто ще ти разправям, ти не разбираш тия работи. Много те обичам, къде си? За мен няма да говорим, само за тебе. Просто ти се обаждам да ти пожелая здраве и всички ти успехи, които реализираш и те първа ти очаква толкова по-големи. Приятели, много се радвам да те чуя и много ми липсваш. Много ми става драго, така че ти виждам... Ама как не? Постоянно, макар и нали, онлайн, но ти желая здраве. Значи искам и ти да си много здрав, много щастлив и не знам как ще се случи, обаче след предаването искам да те чуя, човек. Искам да знам за тебе къде си и какво се случва. Да не знаеш, който търси намира. Разбира, аз ще намеря, Можем да се намерим. Толкова години не сме се виждали. Това е наистина изключителен музикант, много добър приятел. И доста време не сме се виждали. Станислав е страшен гайдар. Просто не си чул гайда така да борави. Стига. Да си здрав и ще се свържа с малко. Ще молите се, Кира, и виж някакъв... Да, благодарим Силви. Чао, обичам. Чао. Поздрави! Чао, приятели! Поздрави! Човек много те развълнува. Човек, това супер! Не, ти чу, аз... Просто гласа ми беше толкова близко и ние сме чували наистина много години. Уникално! Супер! Ами ето какво правите? Твоето предаване, виж с какви хора такова... Я най-вероятно от чужбина звънат... Ти трябва да правиш нещата... Да... Да, ще ти кажа после.
Януари, финален анонс. Добре, айде финален, финален зрител, наистина финален. Моля ви, накарайте нещо финално. Без да карат нещо. Не, въпрос, да изпеят нещо. Добре, въпрос бе, брат бе. Да ми беше казал да взема китарата. Други път ще дойда с китара. С Ендо. Да. Нали така? Да. И аз наистина ще поканя Ендо и Силвера, примерно след 3, 4, 5, 6 епизода, за да нали е, да... Е, това ще го прибера, че ме трябва да го държа, така може майка ми да гледа. Не, че ще ми трябва, не, че ти трябва, ама го взимаш така и си го сваш. Не, че ми трябва и си го сваш. Нали трябва да имам нещо, което да ми остане запомнено от тебе, бе. От... Абе, използвай си го, бе, ще вземеш друг път още две. Не, бе, ако не, брат, жена ти харесва. Такива неща не харесвам. Ако жена ми харесва, викаш ти вземеш. Ами ако имате хубави срещания с жената. Добре, а финално кажи сега какво ще правите. Е, тук само искам един от последния въпрос. Какво е чувството да си най-добрия? Не знам. А, не знаеш. А... Нямам никаква представа. Тук ми задават един въпрос. Да, Боби пита. Добре, да ето ще ти задам този въпрос, който три пъти те питат. Взимаш ли наркотици? Взимам всичко, което ми харесва. Ми ето, Илян... И между другото много често завършва на ци. Козунаци. Те са идва Великден. И пароляци става. И пароляци. Да, бе, всичко, което е на ци, е окей. Okay. Даже и титиридис. И цицириди са. Много вижте, се... наркотиците са нещо, което саботира развитието на човечеството от двете страни. Нито тези, които ги използват, знаят защо ги използват, нито тези, които не ги използват, знаят какво е да ги използват. Така че, ако някога всъщност искаш да се добереш до истината, трябва да видиш и двете страни на монетата. Защото може би някога ще си мислиш, че знаеш нещо, пък не го знаеш. Тоест, в сегашно и продължително време няма да изпадам в подробности и в толкова лични информации, но искам да ви кажа, че няма нещо, което да съм искал и да не съм го пробвал. И слава на Бога за това, защото човек трябва да иска, да получи и да се получи. И ако имаш слава воля и не можеш да се откажеш? Ами, знаеш кога имаш воля? Когато не е волята му. Ти си религиозен? Не, вярващ съм. Вярващ. Знаеш какво означава религия? За мен точно това ще да кажа, че да не... Добре, по време си изказвам мнението на тема религия, че ще стане много лошо. Можеш да ми споделиш. А кога ще поканиш Цветина или Лорена? Цветина съвсем скоро ще дойде, вече сме говорили с нея. Имайте преди, че тя живее в Пловдив и малко по-трудно се случва. Кажи адреса на момичето сега. Добре, но добре, благодаря ти много, Силвър, че гостува. Следващото ни гостуване ще бъде с тебе и с Ендо след някой друг месец и за финал, защото ти бързо си ходиш. Може ли да приключим предаването? Не казвай, Любе, лека нож, за да изпее за лека нож. Не казвай, Любе, лека казвай, Любе, лека нощ, че като казваш, лека нощ, сърце пробождаш с остър нож. Ром-паро-ром-пом. Разплака се на нея. За малко. Това е фолклор. Благодаря ти, приятелю. Обичам те, братле. Благодаря ти за покарата. Всичките глупости, които бяха... Нали, всичките глупости, които накарахме да си мислите, че ги правим, бяха просто артистичен ни образ. Но... Благодаря ти, приятелю, наистина. Thank you за... И скоро... скоро ще се видим пак. Аплодисменти има ли тук? Няма. Аз тогава. Имаме една шапка. Хайде, пускай шапката. Чао!